Зелената врата. Преди около 100 години в малък град в Европа живеело момиче на име Летиша. Летиша, ето, вземи си супата. Зелева супа? Няма да ям това. Искам варени ябълки, плодов пудинг или нещо такова. На Летиша било трудно да се угоди и отказвала всичко. Нищо не било достатъчно добро за нея. Виж какво ти е донесъл баща ти. Чисто нова рокля. Какъв ужасен цвят! И няма пискюли, нито панделки или ленти. Знаеш ли каква красива златиста рокля получи Лоронзи ден? Ти никога не ми носиш нищо хубаво. Летиша, това е новият ти несесер с нови моливи и дори писалка с мастило. Несесерът изглежда толкова стар и обикновен. И мастилницата не е достатъчно голяма. Моливите на Макс са много по-хубави от тези, изрисувани с личица. Летиша се оплаквала не само от вещите си, а и от това, което трябвало да върши. Летиша, научи ли главите по история, които ти възложих? Не обичам историята. Летиша, ела тук, ще те науча да правиш сливов пай. Знаеш, че не обичам да готвя, мамо. Да стоя в гореща кухня пред нагорещена печка не е представата ми за хоби. Освен това, сливов пай не е нищо особено. Може би тирамису? Но имало нещо, което Летиша обичала да прави, да стои пред зелената врата. Имало мъничка зелена врата до северната стена на градината. Тя била толкова малка, че възрастен човек трябвало да се наведе, за да влезе. Но винаги я държали заключена. Летиша копнела да влезе вътре, за да види какво има от другата страна. Тя всячески се мъчила да убеди родителите си да й позволят да я отвори. Летиша, къде беше? Майко, защо не ми даваш да отворя зелената врата? Летиша, обсъждали сме го милион пъти. Не може да влезеш, защото така е най-добре. Сега довърши закуската си и ми помогни да изчистим тавана. В този ден за разнообразие Летиша отишла да помогне на майка си. Докато претърсвали един гардероб, открили стар албум. Тя го отворила. Мамо, кои са тези хора с баба и дядо? Това са твоите прадядо и прапрадядо Джон Хопкинс. Това е жена му Мария Хопкинс, а това е дъщеря му Пеги Хопкинс и твоята пра-пра-леля. Докато майка й разглеждала албума, Летиша забелязала интересна на вид кутия. Тя я отворила, а в нея имало ключ с зелена панделка. Мамо, какъв е този ключ? Просто един стар ключ. Дай да го приберем. Сега излез навън да играеш. Летиша не спирала да мисли за ключа. Възможно ли е да е за зелената врата? Колкото повече Летиша мислела за това, толкова повече копнела да го пробва. Една неделя и се отдала възможност. Летиша, излизаме. Стой вкъщи и си напиши домашните. Ще се върна и ще ги проверя. Веднага, щом родителите й заминали, тя взела стария ключ от тавана и изтичала в градината. Внимателно пъхнала ключа в ключалката и го завъртяла. Вратата се отворила и Летиша влязла вътре. Но какво било това? Нямало стая, а гора. Огромна, гъста, непроходима гора. Летиша се обърнала, но зад нея вече нямало врата. О, къде се озовах? Божичко, вратата! Къде е вратата? Когато Летиша чула вой на вълци и лъвски рев, толкова се оплашила, че побягнала, тичала с всички сили, без да знае къде отива. Изведнъж
От гората се подала ръка, грабнала Летиша, сложила я върху кон и той побягнал. Ело, дете! Тук ще си в безопасност. Божичко, сигурно си много измръзнала. Ела тук, седни край огъня. Намерих я да тича в гората. Готницата вълци е наоколо. Божичко, чувам воя им. О, бедничката. Сигурно много се оплашила. Пеги, заведи я в стаята си и дай една от роклите ти. Летиша била замаяна. Тя гледала семейството. Имало нещо любопитно в тях. Летиша не можела да определи и тогава се сетила. Това бил Джон Хопкинс, нейният пра-пра-дядо. Жената била неговата съпруга Мария, а малкото момиче Пеги била нейната пра-пра-леля. Какво ставало? Възможно ли е зелената врата да я отвела към миналото на семейството й? О, Божичко, това истина ли е? Докато била потънала в мислите си, нейната пра-пра-леля и подала с усмивка обикновена рокля. Тази рокля не ми харесва. Прекалено е скучна и ми е голяма. Как така прекалено скучна? Според мен твоята рокля е твърде крещяща. Ако искаш да останеш тук, трябва да се обличаш така. И... да носиш тези обувки. Тези? Те са дървени. Нямате ли обувки от мека кожа, гума или сатен? Какво? Говориш много странни неща. Какво искаш да кажеш? Сега се обличи и слез долу, иначе майка ми ще се ядоса. Летиша нямала друг избор, освен да облече твърде голямата рокля. А как я болели краката от дървените обувки? Когато докоцукала долу и видяла храната. Какво е това сега? А, царевична каша, не ти ли е познато? Но аз не я обичам. Тук ще получиш само това. Ако искаш я изяш, ако не искаш, не дей. След обяд трябва да се захванете с така, не, момичета? Ти също? Но аз не знам как да така. Не знаеш как да тъчеш? Нищо ли не си научила от живота? Пеги, покажи как да тъче. Да, мамо. Летиша се научила да тъче и сама да си шие дрехите. Готвили в големи каменни кухни на пещ с пламтящ огън. В стаята ставало горещо и Летиша се задушавала. Трябвало и сами да чистят и да мият чиниите. Но на Летиша и било много мъчно за дома й. Тя копнела за същата зелева супа, която презирала, и за дрехите, които мразела. Един ден, докато чистила тавана на къщата, открила странна кутия, точно като тази у дома. Отворила я и видяла същия ключ с зелена пандалка. Какво е това? За зелената врата ли е? Може би. Има врата до северната стена край къщата. Родителите ни строго забраниха да я отваряме и няма да го направя. Момичета, слезте да вечеряте. Идваме. С баща ти ще ходим до Уендъл. Стойте вкъщи и бъдете послушни. Момичетата седнали да тъкат и тогава се почукало на вратата. Летиша с изненада видяла, че това е Джак Пибоди, момчето на съседите до родната и къща. Да, родителите ни ги няма. Извинете, загубих се в гората. Става много тъмно и видях да обикаля глутница вълци. Имате ли нещо против да се подслоня тук за малко? Не съм те виждала наоколо. Живея на 15 км от тук при семейство Карингтън. Чух вълци, побягнах в гората и се загубих. А, познаваме семейство Карингтън. Запознахме се миналата година. Влез. Благодаря. А може ли да помоля за малко вода? Ще ти донеса.
е силен Летиша, съседката ми. А ти си Джак Пибоди? Как се озова тук? През една книга. Зелена книга с ключалка. Книга? С ключалка? Аз дойдох тук през една зелена врата, която също имаше ключалка. Аз пристигнах в дома на моя прапрадядо. Вече месеци съм тук. И аз се озовах в къщата на прапрадядо ми. И стоя тук от месеци. Откакто съм тук, работя повече от когато и да било в живота ми до сега. И аз така. Ръцете ме болят от цялата тази работа. Вкъщи не съм вършила и една трета от това. До сега сме приемали зададеност живота у дома. Как искам да се върна? Знаеш ли, видях тук книга, подобна на тази, с която дойдох, със същата ключалка. Искам да я отворя. Тук има ли подобна зелена врата? Да. Същата вечер Летиша се промъкнала на тавана, взела ключа, изтичала до северната стена край къщата и открила вратата. С треперещи ръце отключила ключалката и влязла в къщата си. Изтичала в градината. Мамо, татко, върнах се. Откъде? И Летиша им разказала за цялото си приключение. Всичко беше много трудно да се свърши, след като видях това. Никога повече няма да се оплаквам от нищо. Обичам зелева супа. О, татко, роклята, която ми донесе, е чудесна. Ще уча много упорито и ще пиша с най-хубавия си почерк, с чисто новите ми моливи и писалки. Толкова съжалявам, че се държах така лошо. Съжалявам, че не ви послушах и отворих зелената врата. Явно сама си си го търсила, Летиша. Когато не уважаваме това, което имаме, животът ни учи по трудния начин. Чакай малко. Аз бях на онова място месеци, а вие се прибирате от дома същия след обед. Времето тече по-бързо в миналото, отколкото в настоящето, мила. Няколко месеца в миналото са само часове в настоящето. Тогава на алеята спряла друга кола и от нея слезли господин и госпожа Пибоди и синът им Джак. Джак видял Летиша, както и тя него. И двамата си намигнали. Ако споделят тази велика тайна с другите, смятате ли, че някой изобщо ще им повярва?